Вероятностите са по-скоро нещо математическо. Той и двете са части на математиката, но... Сега ще ви дам пример. Значи, представете си типичният пример, когато започва един курс по вероятности, или се теглят някакви топки, или се хвърля езитора. Аз общо взето хвърлям винаги езитора. Че имаме езитора. И сега мога да задам въпрос. Каква е вероятността? Или неформално, какъв е шанса? Каква е вероятността от 10 хвърления да получа 6 езита? И какъв е отговора? Ами, първо има някаква хипотеза отзад, че вероятността да хвърля ези и тура е по 0,5, 50%. Първо имаме допускане, че вероятността, то вероятност аз... Не ще правим комбинаторика, но все пак една-две думи. Вероятност аз ще пиша с такова специално P, както пишем Z, N, Q и вероятността еди какво си да се случи. В случая ще е нещо. От 10 хвърления да имаме 6 езита, ами от тези 10 трябва да избера къде да са ми езитата. Представете си, че имам 10 опита. И избирам кое да ми е зи, кое да ми е тура, по колко начин мога избра. 10 на 6, това не е важно, затова минавам толкова бързо. Друго искам да ви кажа. И тук умножавам по една втора на 10. Все тая, какво пише. Важното е, че е нещо, което можем да сметнем. Каква е вероятността? Това е число и го смятаме. Това е изкуствен, абстрактен експеримент. Математика. Това е въпрос от вероятностите. Правим някакъв модел и смятаме върху него. Има два основни резултата в класическите вероятности. Те са централна гранична теорема и закон за големите числа. И наистина са фундаментални от всякъде. Закон за големите числа. Казва, че броя езита върху броя хвърляния клони към една втора. Към когато хвърлянията отиват към безкрайност. Сега, да, това може да си го мислите. Броя езита върху броя хвърления, това е един математически резултат. Нали така? Реално, ако кажа хикс 1 ми е 1, ако за ези първо хвърляне, хикс ми е хвърлянето, хикс 1 е 0, ако е за тура, ако е тура. Сега броя езита мога да ги напиша като хикс 1 плюс хикс n, деля на n, и когато n клони към безкрайност, това клони към очакването. Очаквания брой езита е 1/2 за едно хвърляне. Така че това е закон за големите числа. Тук се добавят и едни други, така се почти сигурно. Но това ще обсъдим в бъдеще какво значи. Защото, в крайна сметка, тук ние имаме някаква случайност. Хикс 1, когато в анализа имаме някаква граница, имаме функция да клони към нещо. Но това има някаква функция случайно. Ще говорим по-нататък какво всъщност значи това. Какво значи случайна величина и така нататък. Та това е с думи може да бъде казано по този начин. И това е математически резултат. А пък централна гранична теорема казва, че не ви казва само как клони към 1/2, но ви казва и че флуктуациите
Защото броя зита ще ни е около една втора. Не броя, съотношение. Тоест, ако имаме n хвърления, около една втора n ще са ми езита. Обаче това е случайно число. Това не значи, че аз като схвърля 100 000 пъти, ще имам много близо до 50, до 50 000 хвърляни. То е случайно. Хвърляйте и ще видите, няма стане 50. Ще има някаква флуктуация около това, което очакваме. Та централна гранична теорема ни казва тази флуктуация как се държи средно. Оказва се, че флуктуациите са от порядъка на корен от n. Вие сте свикнали да работите с о малко, о голямо, голямо или по-скоро. Така че, знаете какво значи. Около една втора n са ми броя езита, обаче флуктуират от порядъка на корен от n, което е една добра оценка. Това са резултати по вероятности. Ние на упражнения ще правим само вероятности. И на лекции, и там. Статистиката е много важна, обаче, не знам, за мен трябва да има отделен курс по вероятности и отделен по статистика. Сега, защо? Статистиката по-скоро използва някакви от тези резултати, които са чисто, това е теорема, нали? Закон за ограничени числа, реално е теорема. Теорема от вероятностите, което си е математическа дисциплина, и се опитва да ги приложи по някакъв начин в реалността. Разбира се, си има и математическа статистика, където тези неща те са математически резултати, но когато се прилагат на практика, се прилагат все едно, примерно, когато тук имаме клони при хвърленията коняшо към безкрайност, когато го прилагаме на практика, може да кажем, ами ако хвърленията не са не клонят към безкрайност, ами ако хвърленията са поне 50 или 30 или някакво такова число, което това не е вече чиста математика. Така, хората са забелязали, че при 30 хвърляния вече сме много близо до съотношението е много близо до една втора. Окей. Та, когато вече примерно заместваме с някакъв такъв граничен резултат го правим в като приближение все едно, това за мен си е статистика. Иначе, класически въпрос по статистика е не, че ще хвърляме монети и искаме да видим някаква вероятност нещо да се случи, а по-скоро наблюдаваме поредица от наблюдаваме някакви опити. Наблюдаваме монета. Някой иска да джойне, секунда. Да, наблюдаваме монета, хвърляме я и гледаме. И се пада ези, ези, ези. Тура, тура. Ези, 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 ези. Примерно това се пада. И сега казваме вероятността да се падне ези. Нека вероятността да се падне ези е числото P. Примерно. Преди малко имах P равно на една втора. Честна монета. Сега, какво бихме се питали? Ами, бихме се питали хипотезата, че това е честна монета, дали можем, с каква вероятност можем да и се доверим. Okay. Тоест имаме някаква монета с неизвестен параметър и сега се опитваме да дадем някаква смислена оценка за този параметър. Ако ви кажат каква е вероятността да се падне език, как да го оценим? Тоест оценяване на параметри, това вече е задача на статистиката. Във вероятностите ще се питаме, ако знаем параметъра, какво ще се случи, когато хвърляме еди колко си пъти или безкрайен брой пъти. А пък в статистиката по-скоро наблюдаваме нещо и се опитваме да извлечем информация. Обаче тези две области са
изключително свързани. Както ви казах, най-често в статистиката използваме някакви резултати, които са по вероятности. Защото, примерно, ако наблюдаваме толкова много езита, това не че не е невъзможно. Ако вземете да хвърляте монета, може да се получи 10 пъти ези. Но представете, че има много повече. 100 хвърлени и се падат само езита. Ние, айде не, 30 езита са се паднали. И ние можем да видим каква е вероятността това да се случи. Ако вероятността е теоретичната вероятност това да се случи, ако монетата е честна, е много малка, при 0,001%, можем да кажем, че имаме основателни съмнения в хипотезата, че монетата е честна. И такива неща. Това вече са неща по статистика. Общо взето оценка на параметри и хипотези. Това са нещата, които тук ще се разгледат евентуално последните 2-3 лекции на упражнения. По-скоро не мисля. Просто има доста неща. Още повече... Да. Абе, важни неща. Особено вече, ако се занимават с някакви machine learning, data science, доста са важни вероятностите и съответно статистиката. Така че трябва да имате някакво разбиране. Еми, добре. Вероятност и статистика. Ами, ще си отворя вече задачките аз. И първото упражнение е в графата преговор. Примерно, миналия семестър, колегите ви от софтуерно инженерство, аз мислех, че ще са им елементарни тези преговорни неща, но някои хора го бяха забравили. Не знам колко ще ви... Секунда, да си намеря тачката. Имате ли някакви въпроси? Искате ли да питате нещо? Да, някакъв фундаментален въпрос. Окей. Добре. Започвам ги подред. Първо, задача, припомнете принципа за включване и изключване. Може ли някой просто да напише нещо в чата, ако не си го спомня? Примерно, просто да се обозначи точка или нещо такова. Просто ми е интересно колко човека наистина си спомнят такива неща, могат да ги... Добре. Пишете там нещо. Точка, запетайка. Добре, добре. Формално, да, наистина не е приятно. Аз, примерно, защото първи курс също бях... 2014 сигурно. Бях компютърни науки и това ми се беше паднало на изпита по дискретни с доцент Марков. Мисля. Сигурно и вие сте при него. И аз съм си написал нещо доказателство. Обаче то е една индукция. Аз и единствено си спомням как той повтаряше как е важно, че индуктивното допускане е за всеки набор от множества, нам какво си някакво си и там ме доизпитва евентуално нещо не му беше харесало в едната ми тема и казва, добре, хубаво, можеш ли да ми напишеш доказателство? Аз бях, нали, какво е това? Някакви дълги суми, така че си спомням много добре, че да, не е нещо приятно, когато се пише формално. Но идеята е, когато имаме две множества, А и Б, колко елемента има в А обединено с Б или А сечение с Б. Ами, това е елемент в А плюс елемент в Б минус сечението. Ако се лъжа. Това е принципа за включване и изключване на две множества, така.
Защото тези тук ще ги броя по два пъти, ако като го събера, така че после трябва да ги изваря. Когато имаме 3, ще си, пак събера всичките. Само че тези ги броя доста пъти. Трябва да изваря сеченията. И след това точно тези тук в центъра. Съм ги броял 3 пъти в началото, после съм ги извадил 3 пъти. Значи все пак трябва да ги преброя, така че трябва да добавя това. И това се обобщава за N множества. Имам A1, AN са множества. Броя елементи. Сега ще взема крайни множества. Броя елементи в обединението се смят точно по този начин. Събирам тези с по единично броя елементи, после валя двойните сечения, после добавям тройните. Така че пишем сума А и АИ1 сечено с АИК по минус 1. Сега, ако имам едно множество ми е с плюс, значи К плюс 1 и тук по тези. Дори няма си игра да пиша много точно. И доказателството е по индукция. Честно казано, след като се пробвах да го направя, дори сега гледах си го преговорен, наистина не е нещо само. Когато имате A1 обединено с AN, това просто го разглеждате като A1 обединено с AN минус 1, обединено с AN, пишете за две множества какво става. Нали, това е A1 обединено с AN минус 1, плюс AN, минус сечението, до N минус 1, сечено с AN. Упс. Тук си използвате индукционното предположение, тук също индукционното предположение, обаче за набора AI сечено с AN. И се получава точно това, че така се редуват знаците и постепенно увеличавате броя множество, които се четат. Така че това е принципа за включване и изключване. Не ви трябва доказателство, в този курс не правим такива неща. Но е важно да помните идеята. Кога се използва той? Мисля, че в този набор от задачи има една, която ще се види добре. В много специфични ситуации и специфични, ама стандартни. Човек вижда, че това ще му върши работа. Защото понякога, примерно, искате да сметнете бройката на някакви случаи. И смятате нещо, обаче се сеща, че трябва да извадите друго. Нещо сте го проили по няколко пъти и ги вадите, обаче се усеща, че така пак сте прецакали нещата и човек в такава ситуация се сеща, че реално принципа за включване и изключване трябва да пише, да използва и се го използва там за N вече, а не да мисли кое колко пъти ще го и добавя и изважда. Добре, сега следващата част от преговора е да видим да, биномни коефициенти, общо взето и такива неща. Така, нека имаме множество с N елемента. И имаме някакви негови. Добре, аз съм написал задачата строго, но А по точка е по колко начин можем да изберем k различни елемента от M. Предполагам, това ви е ясно.
Дори, да, именно така, дори. Да, все пак правим превод. Така че, наистина, ако искам да избера K елемента, които да са различни, мога да избера по n начина първия, по n минус един начина втория и по n минус k плюс един начина последния. Само че, ако няма значение подредбата, аз съм всяка пермутация на избора на тези елементи ми е все тая. Тоест избирам подмножество. Не ме интересува наредбата. Така че от тези всички начини, по които избирам първи, втори, k-ти елемент, трябва да разделя на k факториал заради възможните пермутации в наредбата. И това може да се запише като n факториал върху k факториал по n минус k факториал. Така ли е? Ами да, n факториал, ако се съкратя с n минус k факториал, ми остават точно тези отгоре. Това може и по дефиниция. Мога така да дефинираме една така или просто да, изберете си друга дефиниция, ако искате. Това са биномните коефициенти. Бинома на Ньютон, дали ще ни трябва преговор. A плюс B на N е сума N над K по A на K, B на N минус K, K от 0 до N. Защо е така? Защото като имате A плюс B, N пъти, искате да изберете K A-та, т.е. от всяка скоба анализирам А или Б, като избирам откъде да взема А К пъти, мога да го избера от, трябва да си избера от кои скоби. Кои К скоби от НТ да избера, така че да имам А на К, а другите ще взема бета. И класическото, тук като сложите А равно на Б равно на 1, 1 плюс 1 на ента е 2 на ента, е сума на биномните коефициенти. Това е сметкаджийското доказателство, иначе просто това е броя възможните подмножества, които можем да изберем с k елемента. Значи тази сума е броя на всички подмножества на едно n елементно множество, а пък като си ги сложа така, имам n елемента и всеки го избирам дали е вътре или не е. Е вътре, едно или 0, едно или 0. Така че за всяко имам по два избора. Така че 2 на ента са подмножество на едно n елементно. Са броя подмножество на едно n елементно множество. Тук наистина доста бързо минавам, но графа преговор. Така. Така че това е n над k. Комбинации на n елемент от k-ти клас. CKN, колко начин може да изберем K предмета от N, така нататък. Бе под точка, по колко начин можем да изберем K орка. K орка, аз съм го записал по ето този начин. И какво имам предвид в случая, че това си е наредена K орка. Тук имам малка грешка в файла, че съм писал AN, а не AK. Тоест, редът има значение. Ами това, което както преди малко, същата логика, аналогично, имаме n по n минус 1 до n минус k плюс 1. Само дето не деля на k факториал. И това са вариации. Когато започвах миналия курс, не бях водил често казвам вероятности преди това. И бях, аз тези неща не ги помня. Всеки път си ги извеждам. Когато ви трябва нещо такова, виждате, просто мислите n възможно за първия елемент, n минус k плюс 1 за катия.
Окей, вариации може и да помня, но рядко използвам примерно термина вариацията, да? Но в крайна сметка е полезно понякога, защото ако човек пише решение или да, общо взето, ако пише човек е по-лесно да реферира към тези дефинирани вече количества. Когато говоря на упражнения, няма нужда. Добре. Това са вариациите. И последното, което съм написал, а т.е. тук от каорка, от различни елементи. Не съм бил ясен, се извинявам. И последната подточка е каорка, само че типичен елемент на M на N. Не знаете. Декартово произведение M по M по M M на капа. Тоест просто избирам някакъв вектор. Също така може да си го мислим с елементи от M. По колко начина може да стане това? Ами N на капа. Броя на елементите на M на капа е N на капа. За първи елемент имам N възможности, така, до K елемент N. Тоест тук допускам повторения, ако вляза в тази аналогия с предишната подточка. Помните ли ги тези неща като цяло? Предполагам да, честно казано. Добре. Ами, задача 3. Друга класическа задача. По колко начина мога да реша ето това уравнение. Х1 плюс хк равно на n. Ако а по точка хиксовете са естествени числа и б по точка хиксовете може и да са нули. Като това по принцип аз обичам да пиша N0, но избягвам, за да не се получат неразбирателства. Но иначе знаете, примерно във Франция, в училище, колко са го повтаряли, нали? Във Франция нулата било естествено число. Обаче вече като сте учили теория на множествата, по-скоро нулата наистина е естествено число. Добре. Това човек просто трябва да знае как се прави. Помислете си, ако някой не се сеща, помислете. Ако някой иска, мога продължава напред и да гледа долу. Добре, 10 минути почивка. Ако имате въпроси, пишете или кажете, аз сега съм тук. На английски това се казва stars and bars. И идеята е слагате N звездички. Това е звездичка. И ако си мислим, че решаваме уравнението x1 плюс x2 плюс x3 равно на 6, имам 6 звездички. И сега трябва да сложа прегради. Трябва да сложа някакви прегради. Като до първата преграда това ще ми е Х1. След това до втората ми е Х2 и накрая ми е Х3. Така че, когато решавам това уравнение, имам 6 звездички и 2 прегради.
На колко места мога да слагам преградите? И мога да ги слагам. Ето тук. И тук. Не мога право да сложа преграда тук, защото това би значило, че хикс 1 ми е нищо, 0. А пък аз затова сега съм в n. Не мога да сложа две прегради на едно място, тъй като тогава също ще значи, че някой хикс е 0. Това не е позволено. Тоест, мога да сложа на 5 места, 5 позиции за преградите. Следователно, по колко начина хикс едно уравнението, така, сега може би е момента да кажа, че аз не пиша изключително много, когато решавам задачите. Пропускам някакви думички, но когато вие пишете на контролно или домашно, ще ви помоля да се описвате задачите, както трябва. Уравнението хикс 1 плюс хикс 2 плюс хикс 3 има от 5 места за прегради, трябва да избера на кои две да сложа решение. Фен. По-точно да скажа фен на трета, но решение. Хикс и е от N. Така че, ако искам да реша хикс 1 плюс хикска равно на N, имам същата логика. Имам N звездички и K минус 1 прегради. Които ще мога да сложа на n минус 1, n звездички, значи n минус 1 позиция. За баговете. Това n минус 1 позициите върху k минус 1 решение. Сега, B подточка. Каква е разликата? Разликата е, че тук мога да имам нули. Магазин просто. Така. Ето ми ги звездичките. И сега, примерно, мога да слагам и тук преграда. Така, защото хикс 1 може да ми е 0. Тоест, освен позициите, които имах преди, които бяха между звездичките, сега и тези крайните са възможни. Има ли други промени? Също можете ли да ми кажете колко е отговора? Преградите може да са на една и съща позиция. Да, това също е малко неприятно. Защото, да, не може просто да кажа, че сега имам N, имам N звездички, значи N плюс една, N плюс една възможни позиции за преградите и избирам K минус една прегради. Това не е вярно, защото освен че аз трябва да избера къде са, аз имам и някакви възможности да сложа примерно две прегради тук. И това не се включва в тая логика, когато просто избирам кои позиции. Сеща ли се някой как да го оправим този проблем? Да направим така, че да не може да са 0. Да. Това ще стане как? Тоест, ще добавим К. Точно така. Ами, свеждаме задачата към предишната.
Защото тук реално наистина проблемите ни видяхме, че идват от тези случаи, дето преградите си съвпадат, т.е. имаме нули в решенията. Начин, по който можем да избегнем това, е просто да ги направим не нулеви. На всяко хикс ще му добавя единичка и вече нямам нули. Тоест в момента решавам все едно равнение от хикс 1 прим плюс х, хикс к прим равно на n плюс к, обаче в n, а не в n0. Така че от тази точка, по колко начин можем да решим това? Ами по, не беше, n минус 1 върху k минус 1. N, новия ми n, n плюс k. N плюс k минус 1 върху k минус 1. Преградите ми пак са, са неизвестните ми са k. Така че k минус 1. Точно така. И сега има един въпрос отдолу в задачката. По колко начина можем да изберем k елемента от k елементно множество, k елементно мултипл множество. Искам да избера k елементно множество, но евентуално но позволяваме и повторения. K елементно под множество на N елементно множество. Това е задачата. Значи ако не позволявахме, ако просто избирам под множество, това е N над K. Окей, ако позволявам и повторения, сигурен съм, че може могат да ни отговорят не малко хора. Как, по колко начин може да стане това? Така че просто ще ви кажа, хикс 1, аз имам N елемента. N елемента. Моето начално множество е A1, AN. И сега искам да избера негово мултипл множество. Как се определя еднозначно то? Ами колко пъти съм избрал A1, колко пъти съм избрал A2 и колко пъти съм избрал AN. Така че решаваме. То търсеният брой. Е броя решения на x1 плюс xn. Това е колко пъти сме избрали или колко елемента A1 сме взели. И така нататък. Това трябва да е равно на общо колко елемента съм взел k. В какво решавам? В N0. Защото мога да взема и мога и да не взема някой елемент. Не така. Така че следователно броят възможности е колко начина мога да реша x1 плюс xn равно на k в z в N0, ами по този начин. N плюс k минус 1 върху k минус 1. Само, че тук, примерно аз, като бях гледал отдавна и гледам, аз съм писал N плюс k минус 1 върху k минус 1, а в Wikipedia, викам дай да си проверя, поглеждам, пише N плюс k минус 1 върху k. Ще видях какво става. Обаче имайте предвид, че тук уравнението, което решаваме, тук е N. И тук е k. Нали? А тук е k, тук е n плюс k. Това е за модифициране. Тук е k, тук е n. Че, ако си го правите всеки път с логиката си го извеждате, няма как да грешите. Тук, в тази ситуация, какво ще имам?
Когато го модифицирам да станат в n, ще имам n плюс k звездички. Значи n плюс k минус 1 прегради. И преградите са ми n минус 1. Или просто използвам миналата формула с разменение n и k. Това по свойство на виновите коефициенти, които аз пропуснах, защото си мисля, че си ги спомняте. Е това. N над K е равно на N върху N минус K. Защото дали избирам K елемента от N е също като да избера кои N минус K да не взема. Добре. Тук има някаква нотация, която хората използват. Занимават често с това количество. И то е това. Аз мисля, че аз няма да ни се налага толкова. И аналогията е, това се казва N multi-choose. Okay. Аналогията е, че n choose k е ето това, нормалния биновен коефициент. По колко начин мога да избера k елемент от подмножество на едно n елементно? Multi choose е по колко начин мога да избера едно k елемент от multi подмножество на начално n елемент. Добре. Та основните, мисля, че това е абсолютно всичко, което ни трябва, за да решаваме първата част на курса. Вече остава да навлезем в дискусиите, какво точно е вероятност и някакви хитринки. Вече е очакване на случайна величина и така нататък. Но от към комбинаторна гледна точка трябва да знаете принцип на включването, изключването, комбинации, вариации, някакви такива комбинаторни. И това нещо го споменавам stars and bars, защото е хубава идея, лесна е, но човек трябва да го е виждал, за да разбира се, или да е доста умен. Да си го измисли сам, аз не мога. Добре. Това са основните задачи. Вече остават упражнения, като ако бяхме на живо, щях да си ви оставя да си ги правите. Но сега ще направя аз някакви. Добре, задача 4. По колко начина можем да разпределим K различими частици в N различни клетки? Значи имам K различни частици. Или топчета, или каквото е. И имам N клетки. Тук различни е малко ненужно, подразбира се, докато за топките или там частиците не е ясно. Топки в урни или в някакви кутии. Така. А под точка. Всяка клетка може да съдържа максимум една частица. Всяка клетка по-малко лягана частица. Има, тук съм пропуснал. Съдържа. Б по точка допуска се. Упс, това е следващата задача. Клетките могат да съдържат произволен брой частици, значи няма ограничения. И В е няма празна клетка. Добре, оставям ви да бъде дали условията тук. Тук имаме ограничение. Няма ограничение. Но тук се разбира, че като слагам две топки в една кутия, нали няма значение. На реда в топките в самата кутия. И само кои са вътре. И няма празна клетка. Това
Аз също някакво. За да няма празна клетка, най-малкото тук трябва да имам някакво. Трябва да имам достатъчно топки. Там, частици. Иначе просто броя начин е 0. Аз затова съм го пропуснал това, защото когато, ако имате някакъв бинорен коефициент n върху k, примерно, ако k е примерно по-голямо от n, това си е 0. Така че и тук имаше някакъв коефициент k върху n, примерно. Добре, оставяме да помислите 5 минути. Ако някой има отговор, да пише в чата и сравним. Начинът, по който аз си го мисля, е, че трябва да сложа n плюс k минус 1 факториал. Това не е много. Трябва да сложа всяка частица, я избирам къде да я сложа. И избера ли го това? Край. Тоест, като избирам за първата частица, имам n възможности, в коя клетка да я сложа. За втората, избирам си някакво, подреждам си частиците, A1, A2, така така. За втората ми остават n минус 1 възможни кутии и така за катата имам n минус k плюс 1. Ето това. Само че тези числа трябва да ги умножа. N по N минус 1 по N минус K плюс 1. Което е по-скоро N факториал върху N минус K факториал. Значи предполагам, че логиката е вярна. Отговора не. Да, така. Това са вариации всъщност. Така че ако някой беше казал просто вариации. Добре, да. Така. Това е за първото, B под точка. Ако нямам никакви ограничения, просто за първата имам N възможности къде да я сложа, за втората имам N и за катата частица пак имам N. Така че общо N на кат. В под точка. Няма празна клетка. Значи имаме K частици, които са различни. N кутии, клетки. И броя начини, така че няма празна клетка. Някой сети ли се по какъв метод може да го направи? Аз както го кажа. Може би най-най-най-най-първото, което аз се сещаме по някакъв начин, те са частиците са повече, за да мога да си осигуря всичките клетки да са пълни, да си ги взема клетките и да положа някакви частици навсякъде, за да съм сигурен, че поне във всяка ще има по някое. И после останалите K-N да ги сложа отгоре. Да ги разпределя по някакъв начин. Е да, обаче, така ме, първо ще трябва да направим всичките възможности, по които можем да разположим тези начални точки. След това да видим по колко начин можем да сложим останалите, само че ние ще имаме повтарящи се случаи. Представете си, че аз тук съм сложил някаква частица A1, а отвънка ми е останало A20. A20 има шанс да го пъхна ето тук от тези деца оставащи. Обаче по друг начин аз съм го броил също, когато съм положил на първа позиция да ми е A20, а пък A1 ми е останало отвън и съм го сложил.
Надявам се да разбира. Така или иначе, това е грешен. Така няма да стане. Просто и давам един начин, който няма да стане. И това е ето за такива варианти. Говорих, когато слагаме нещо, някакви неща се съвпадат, някакви неща съвпадат, броим ги по няколко пъти. Така че принципът за включване и изключване е подходящ. За кои множества да го приложа? Ами, да кажем, AI ми е множеството от разпределенията, за които итата кутия, итата клетка е празна. Защо? Ами защото какво значи обединение AI? Това са всички възможности, за които поне една клетка е празна. Е така. Ако един елемент е в обединението, значи в поне някой от тези AI-та, значи поне итата, поне една клетка е празна. В такъв случай отговорът ще е ние искаме да няма празни клетки, значи взимаме всички възможности, всички броя на всички конфигурации минус обединението на AI. Броя на елементите. Колко са всички конфигурации? Ами, за всяка клетка имаме N възможности, K на N. N на K. K пъти избирам коя от NT минус обединението AI. Обединението AI мога да си го изразя от принципа за включване и изключване. Това е A1 плюс AN минус А1, А2, минус АН, минус 1, АН и така нататък. Минус 1 на АН плюс 1, А1, АН плюс 1. Въп, АН плюс 1. Но тези неща много лесно се смятат. Например, А1, колко е? А1 е, искам митата да е празна, ами значи имам N минус 1 на ката. За всяка клетка избирам къде да я сложа, само че първата ми кутия е забранена. Ако искам да направя сечението на 2, А1 засечено с А2, ами искам това е N минус 2 на ката. Така. И първата и втората кутия са ми забранени и т.н. Като забраня K кутии, айде не K, че K съм го използвал, M кутии, остават ми N минус M и K пъти избирам, значи N минус M на K-та, ако е брой елементи в едно сечение с MA-та. Така че, следователно, обединението AI е сума колко сечения имам с такива, дето са на M елементни сечения с M елемента и по колко начина N на M. Примерно да избера едно, имам N над едно. Да избера двойка от множество, N над две и така нататък. Ето M ще ми е от 1 до N. И тук, както обсъдихме, тук беше N минус M на K. По минус 1 на
N плюс първа. И толкова. До тук. Това е. Не съм. Ако имам някаква грешка, пишете, кажете. Мен ми изглежда окей, честно казвам. Добре. Пак към четвърта задача. Ако обаче имаме частиците са неразличени. К неразличени. И empty. N клетки. А по точка. Всяка клетка най-много една частица. Значи трябва да избера къде да в кои K клетки да сложа частиците. Това може да стане по N на така начина. P по точка. Клетките могат да съдържат произволен брой частици. Колко ще е тука. Преди беше N на K. Нали така? Но това беше защото са ни различими частиците. Това са неразличими. Някой сети ли се? Как да... Или... Това не е ли с мултиплексното избиране на като, как се нарече там? Да. Защо? Еми, в този случай преградите ще са ни това, клетките и ще местим в тях като на различими частици. Доколкото аз разбирам. Секунда, да, в смисъл вярно е това, което кажеш, но аз не го разбирам. Просто аз би го казал с дойдем. Ако си имам NT клетки. N клетки. Единственото, което трябва да кажа е колко слагам тук, колко тук и колко тук. Така, колко частици. Ако кажа, че тук има хикс една частици, тук хикс 2, тук хикс n. Трябва да видя по колко начина брой решения. Наистина това, което казваш, но брой решение на ето това. Хикс 1 плюс хикс n равно на k. Защото k частици слагам общо. А в какво? В n0. И това stars and bars, наистина, или както казахме сега тук, кое да пиша отгоре, кое отдолу, не знам. Така че направо на ум ще си го мисля. Това си, трябваше да се преобразува до хикс 1 прим плюс хикс n прим равно на n плюс k вече в n, като добавим единичка навсякъде. И тук имаме n звездички. Глупости, n плюс k звездички. С n минус 1 прегради. Следователно n плюс k минус 1 върху n минус 1. Както вече видях. Така че ето. Да, когато имате някакви такива неразличими неща, реално когато ви трябва само бройката, тогава излиза това уравнение и този.
приятен метод. Хубаво, V под точка е да няма празна клетка. Домашно. Вижте го. Пак трябва да се направи принцип на включването и изключването, само че тук, когато примерно забраня, так си дефинирам А и да ми е итата клетка е празна. Когато искам прямо първата и втората клетка да са празни със сигурност, трябва да видя колко решения има уравнението само с N-2. Мисля, когато неизвестните са ми N-2, и трябва тук да мисля точно кои са, за да го напиша правилно и да напиша сумата правилно, но да, изразете си го. Може пък да има някакво друго решение. Не знам. Хубаво. Аналогично. Ето, ще напиша пак включване и изключване. Добре. Задача 5. Тя задачи. Не знам наистина дали да ги правя. Искате ли да продължавам? Или са ви прекалено елементарни? Или без прекалено, само елементарни? Добре. За 10 минути ще ви покажа. Да сложим N частици в началото и да разпределим останалите. Точно така, наистина, какъв е проблемът? Няма проблем. Точно така. Тоест, вие може да си мислите... точно така. Тоест, вие със сигурност ще имате N частици като основа, т.е. ви остават K минус N и трябва да видите по колко начина може да решите уравнението Х1 плюс Хн равно на K минус N в N0. Точно така. Супер. И получихме комбинаторно тъждество. Това, което току-що казахме, което е биномния коефициент еди квоси, равно на сумата от включване и изключване. Добре. Добра забележка. Точно така. А бе, мене нещо ме... Звучеше ми, че все едно трябва да се направи директно, ама не ми се мислеше. Защо имаме N плюс K звезди, като нямаме ограничение за колко частици? N плюс K за тука. Защото мене N плюс K ми идва от това колко... Аз искам да реша ето това уравнение. И аз имам K частици. Да, добре. Та от тук добавям едно на всяка и става N плюс K. Да. Тук е... Добре. Задача 5. Тук елементарно. По принцип, не елементарната задача. Тук е само 10. Там също се прави един трик. Айде ще направим само 10-та в останалите ви ги оставям. Другите са просто комбинаторни неща. Очаквам да ги направите за следващия път и ще сверим отговори и ще ги направим набързо. Защото няма смисъл сега да ги... Така, представете си задача 10, само че с звездичка, защото ще променя малко слова, така че на мен ми е по-лесно. А вие прочетете условието и вижте каква е аналогията. Че имаме ето такива пътища. Това се казва проста случайна разходка. Simple random walk. Ако искате по-нататък курса, ще обсъждаме защо. Но си мислете, че на всяка стъпка аз правя, качвам се едно, тръгвам от 0-0 и на всяка стъпка или се качвам едно нагоре, или слизам едно надолу. Тоест,
Ето това ми е една случайна разходка. Хоп, хоп, хоп. И стигам до някъде. Забележете, че тъй като правя плюс едно, минус едно, на нечетните позиции съм в нечетни стойности. Не така. Така че ако искам да се върна в нулата, това ще е за някое 2n. 2n, 0. Точката 2n. Там 2n ще беше. Сега, колко пътечки имам от 0,0 до 2n? По колко начина можем да стигнем? От 0,0 до 2n0. С такива пътечки. Аз само ще стана за една минута. Това да кажем отговарата. Истинския писал не е толкова лесни въпроси. По колко начина можем от 0,0 до 2,0, но като не пресичаме хикс. Тоест да седим само в неотрицателна числа. Примерно една ето такава пътечка. Нагоре, нагоре, надолу. Ето това е забранено. Надолу, хоп, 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 хоп. Ето такова нещо би било забранено, защото пресичам. Тоест към неотрицателните пътечки, които водят до 2N. Помислете си. Аз си носят едното. И ако някой направи първото, да напише. Ами... Точно така, 2N на тем. Защото трябва... Аз ще направя 2N стъпки общо. Нали? 2N време ще мине. И трябва, за да съм тук, да съм направил n нагоре и n надолу. Така че тук отговор е 2n на n. Помислете си го това. А другото е доста, доста красиво. И ще ви го кажа. И очаквам да си решите останалите задачи. Представете си, значи, че имаме някаква лоша. Само да начертая някаква хубава картинка. Ето ми е моята разходка. И някъде обаче пресичам и тя става лоша разходка. Защото вече съм пресякал нулата. И в крайна сметка се връщам. Ето ми става много еднаква. Крайна сметка, обаче стигам до... Стигам до каквото трябва. Добре, аз искам да видя колко е броя на тези лоши разходки. Ами тук се прави принцип на отражението. Сега, как се отразява? Ами... Да взема ето тази точка, в която съм пресякал в момент. Номера е, че тази разходка, която е лоша, специфичното ѝ нещо е, че тя има такава точка, която е отдолу. И сега да направя симетрия спрямо хикс на първата част. Хоп, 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 хоп. Ето това съм направил симетрия отдолу. Сега. Тази точка тук, коя е? Ами тази тук е минус 1, направил съм симетрия, значи на нулата ще дойде минус 2. Асиметричното. Окей. Добре. Ами сега забележете, че на всяка точка, на всяка лоша пътечка от нулата до 2n, аз така съпоставям по единствен начин, дори не е нужно да мислим, че е по единствен, пътечка от минус 2, от 0 минус 2 до 2,0, т.е. от тук до тук. От друга гледна точка, на обратно също е вярно. Ако имам някаква
пътечка от минус 2, която стига до 2n, като я обърна в първия момент, в който тя стига минус 1, а такъв има, защото аз от минус 2, щом стигам до нивото 0, ще трябва да мина през минус 1, като му направя симетрията, аз ще имам пътечка, която тръгва от 0 и стига до 2n. Обръщам само тази първата част. Така че всички лоши, лоши в кавички, пътечки или там елементарни събития, там какво искате, разходки, по-добре звучи, с броя разходки от 0 минус 2 до 2,0. На всяка лоша аз съпоставям една от тук до тук. А те колко са? Те са за 2n време. Щом от минус 2 стигам до 2n, може да видите, че трябва да направя n плюс 1 нагоре и n минус 1 надолу. Както преди трябваше да направя n нагоре, n надолу. Така че тук ми става 2n върху n плюс 1. Или n минус 1. Ами, то е едно и също. Следователно, е още един цвят. Добрите разходки, т.е. неотрицателните такива, са всички възможни, които видяхме, че са 2n на n, и от тях вадим лошите. 2n върху n плюс 1. Тук като извадя коефициента пред скоби, тук сега трябва да съобразим какво пише долу-долу. Ай, ще го напиша. 2n на n минус 2n факториал върху n плюс 1 факториал по n минус 1 факториал. За да стане точно това, което е 2n факториал върху n факториал n факториал, отдолу има още 1n плюс 1, а отгоре ще ми трябва n, за да съкрати. И става 1 върху n плюс 1 по 2n върху n. Това сказва число на Каталан. И се появяват на някакви места. Може да си видите в контекста на последната задача точка как се прилага. И така. Принцип на отражението за случайни разходки. И за когато стъпката става много малка, това вече отива към каречето браунова движение. Но, да, това е за последващ курс по вероятности. И добре, това е. Преговорете си комбинаториката. Следващия път ще разгледаме останалите задачи, ако има нужда, и ще говорим за вероятност, дефиниция и така нататък. Добре, ако има въпроси, казвайте, ако не, до следващата седмица.